Уважаеми дами и господа, ladies and gentlemen, скъпи приятели и фенове, този видео го правя специално за моите хейтери, дето постоянно ми хейтват, подсуват ми, обиждат ми, кълнат ми, ама малък, ама голям. Те са вътре различни. Защо бе, Джанер? Защо толкова омраза имате към мене? Като ми видите да пускам лайвове, срещу мене, ще се продавате всичко, ще влизате борчо до тук да ми наказвате. А пък моите хора, дето ми са на лайфа, седничи и те са душмани на мене. Всички са срещу мене. Хората, хостовете, гифтерите, феновете, живи и здрави да сте. Няма лошо нищо. Щом ми мразите, евала. Ама не дей да забравяте. Мене има кой да му обича. Аллах ме обича. Щом съм жив, здрав и прав съм, значи Аллах има и ми пази и ми обича. И имам едно прекрасно семейство, дето ме обичат и ме уважават много. За мене не дей да мислите. Вие хората толкова сте лицемерни, толкова мръсни души много сте вече. Никой не обичате, никой не искате уважение да правите. Само мислите задни мислени как да падне този човек, как да го удара, какво да стане с него, да падне, да стане лошо, да се разболее. Само задни мислите имате. Защо сте такива, Джанар? Живота много е кратък, Трябва да се обичаме и да се уважаваме. Нали ви казах, 3 дена живеем. Вчера мина, днеска на крак, утре не се знае кой ще излезе от тук. Мразите ме. Как няма да ми мразите? Гледайте, аз се разболя заради вас. Викам ви, креща във вашите гласове. Имената ви викам повече да ви направя густо. Луд ставам какви шоу да направя за вас. Да се забавлявате, да се смеете. Нормално да ми мразите. Верно е. Аз съм добре, не искам да мислите за мен. Има кой да ме обича, едно прекрасно семейство и Аллах ме обича и ми пази. Аз съм добре, искам да питам, вие как сте? Добре ли сте? Дето срещу мен толкова хейтвате, подсувате, обиждате и не ме обичате, един човек без да го познаваш. Как го мразиш? Аз това не мога да разбера. Бъдете живи и здрави на Битера бандата и семейството и феновете. Ние се познаваме един друг. Кой се уважаваме и кой се обичаме. Лека спокоен вечер е пожелавам. Обичайте се, Джанар. Биде gece sözüyle kapatıyoruz. Ne olursan ol, Mısır'a sultan ol. Belki bir gün bize lazım olursun. Ama kör ol, namkör olma. Sana yapılan iyilikleri asla ve asla unutma. Не дей да забравят Бетера какво направил, какво достигнал на този тикток. Айде не кажа сега, много добре знаете, няма смисъл какво да го кажа. Айде, 9 часа ще видим, бъдете добри, обичам ви, чао, чао.